Добър ден, дами и господа, ще снимаме на тази игра с моят добър приятел, Тидор. Теодор. Да. Тази игра, не знам дали сте чували за нея. Да, тя е малко стара. 2014, но изтрета от Google Play. Така че ще си намаля звука на играта. Всъщност ще ги изключа. Ама след малко. За тях се става само това. Започваме от начало. Ще ни откраднат яйцата. Много бавно. И разбира се. Началото винаги е най-скучно. Всяка игра. Рядко срещане с такива игри. Ето, и стига си го хрущял този чипс. Ай! Осъзнахте, че съм на видео. Ушите ми гърбят и забива отвратително много. Тази игра как да работи? Имаш едно билети. Има и такива, които са по някакво. Да надяваме от контрол. И са си. Няма да се чуваш. Аута. Моля те си играме за бивай. Да се надяваме сега мога да изключа звуците, защото ми гърмят ушите и Теодор не се чува. Просто ще ги изключа. Да. Това го има. Това е нещо. Да, това е още Ровио презент. Ерика Францефик. Любимата ми песен. Игравата прави най-класичен музика. Не се чуваш, след малко ще кажа. И откраднаха яйцата. И чак! Колко? И не се чуват самите герои. Тумус TV, това не беше ли? Това не беше ли спряно още преди години? И разбира се.
Така, преди да почна, моля те, изключи се. Това е на Toons TV. What do you mean? Да, чуваш се. Никой не знае. Но като... Така, като цяло. Тази игра, просто за сега сме само с едно пиле, по-нататък ще станат повече, 5, но ще можем да използваме 3 и забива играта. Като цяло, могат, нали, да го ударя. И това нещо е, нали, да го правя на самия него да ударя. Сега не мога да покажа какви способия има, защото играта не ми дава. Но сега ще спечеля първия си нов меч. Иначе в още като излезе играта, още докато не вземеш наковалнята, се с тия оръжия. Което не е много далече, но преди беше много по-дълго, отколкото сега. Поне имаше 4 нива преди да се вземе чък. А сега само 2. Тоест преди да стигне нивото за чък. Единственият въпрос е защо? Така, поне вече шомката изключих звуковете. Се чува по-добре. Не знам, но аз виждам Митко Пенче! Аз така го наричам още откакто го познавам и когато не стана енеми. Тоест враг. Така, сега като натисна самия герой, всяка различна каска има различни способия. Например тая, мога само на едно единствено пиле да дам 45% защита. А не, 55. И сега като с това нещо, тая чушка, ще навием 120 на тоя и... Приключихме с това ниво. О, защо трябва да забива? Кой? Митю Пендев ли бе? Добре. Да, само да кажа, че като отидам за четвъртото яйце, ще се срещат много от тях. А не, 500 беше. 500. Като отидам за 5-то яйце, ще се срещат много такива. Така, тук стигаме до Чък. Принц Порки е 8. Защото го интересува себе си. Вкарват го в там, в килията. И сега отиваме да го спасим. И сега, как така има Toons TV? Обясни ми. Виж. След като играта беше изтрита, какво имаш напред от това? Сигурно гледаш играта. Или са актуализирали, да се надяваме. Ама сега няма смисъл за кого цъкам, защото това, което трябва да правя в момента е атака. За начало. Така, тук горе, махни се вижда различни нива. Понякога има по 1, понякога има по 3, а в пещерите се срещат в 3 до 5. Имаше и такива с 10, но това беше отдавна, много отдавна. Преди играта да стане с по-добри графики, и като цяло не знам дали старите апдейти бяха по-хубави или новите. Но така, защо трябва да удрям него? Защото като го струша това, и той ще направи това.
Ще се пусне анимация. И убия всички на един път. И откачаме второто си пиле. Чък. После Матилда, Бомб и Блуз. Сините. Ама това е като отиваме да вземем второто яйце. Отключваме Матилда и... т.е. всички останали. По някаква причина. Като отиваме за... Буквално като се отива за второто яйце, се отключват всички пилета. Но като отиваме за първото яйце, се отключват само Ред и Чък. И... Чък. Силен магиосник. Удря всички противници на един път. И Toon TV още е активирано. Да се надяваме да апдейт, защото искам да се изтегля на телефона. Така, сега това вече е ново. Като отключен второ пиле. Можем да си ги сменяме. Но за сега не можем. Защото нямам останалите 3. Като цяло, ако се замисляш, ако не беше актуализирана играта, така, все още шахме, това ще да е изключително бавно. Но все пак. Да. Да. Така, те нападат Ред, вместо да нападат Чък. Аз сложих щит на него. Защо? Когато играта е лоша с тебе. Така, какво прави той? Чък бие по 20 за начало на всички. Но Шок Шилд. Това е щит, който ако те нападне някой, ти връща атаката с 27 за начало. А пък това с чушката изстрелва 5 пилета на един път за атака. Това ще се види май следващия рунд. Май. Ти кога мислиш да спрем видеото? Или може би като взема първото яйце? Аз като цяло по-нататък ще ги спирам по-рано. Може би следващото ще е след като взема златната машинка. Като цяло ще спра като взема златната машинка. И после ще отивам да отключа Бомб. Който е ама това ще е следващото видео. После отиваме за Бомб, после отиваме за трите сини и после отиваме за второто яйце. И Ама, така, сега вече ще ни кай да задържим. Да видим какво прави, но вече знае какво прави. И сега трябва да сложа щит на Ред, който прави това. И сега трябва да го атакувам. И да, като цяло, върна му го 2 пъти, защото бие 2 пъти. Но му го върна 2 пъти повече, защото връща по 27. И това нещо отгоре просто маркира герой, който трябва искаме да... Тоест, самата игра ни казва да напада. Тоест, нали, просто кой да напада. Понякога в тези ситуации са отвратително досадни, но останах ниво 2. Теодора, ти има да не да кажеш, че мълчиш през цялото време. Това ще е по-нататък в играта. Защо има Toon TV ми обясни. Това не беше... Awesome Toon TV. Може да гледаш страхотни филми на самото място на
Това. Сега... О, принц Порки. Стига де! Познай кой ми пише. Не видя ли? Така, принц Порки. Това е малко досадно същество. Защото е като нинджите. Има това. Не може да взема повече от 27 атака. За начало това не е чак толкова интересно, но после, като са дигнат нашите герои, ще стане много досадно. Ама досадно като много досадно. Ай, донка по 3 пъти на един път. Чакай малко, чакай. Теодоре, чули ми телефона? Направо експлодира. Аре, стига, ма. Никога не мога да се направя нормално видео. Не. Ще кажа аз на тебе едно гаче. Ами, като цяло... Стига! Като цяло, то забелязах, че на видео не се показва това. Защото погледнах едно старо видео. Гледах и като цяло видях, че го няма това. Че, нали, това тук се показва. Спокойно не се показва, проверих го вече. Така, това го изгонихме, т.е. той само стръгна, защото го е срам от загуба. И все още искам да проверят Toons TV. Така, време да вземем наковалнята. Но защо има Toons TV? Ми е много интересно. Като цяло, тук що погледнах телефона ми, тя не е пусната. Да се тегли наново, защо го има? Я ти провери, че аз малко съм на iOS и мой там да е различно. Angry Birds Epic. Защото ако ще има Toons TV, значи ще е върната обратно. Ало. Забрави ли за... Как се говори? Мед, стига! Така, време да вземем накованията, която вече взехме. И сега, защо? Обясни ми защо седиш там. Наковане. Магическа наковалня. Създава, нали, оръжия и като защита. Сега ще накара да отидем да го проверим. Факт ще направи със и това нещо. И после и това. Ма сега няма да е на видео. Няма да е това видео, да говоря за тая машина, но за това... Моля, чакай малко. Това всичко е старо. Това всичкото отзад е старо. И тук що направих вилица. Това... Теодоре, това го имаш още като... Още преди да беше апдейтната. Моля, има ги още тия. Още през далечната 1970-та. Риторично.
Защо? Не. После. Ама все още ги има. Ама все още е такъв в магазина. What? Защо? Това нещо е много старо. Сигурно съм изтеглил стара версия на играта. От Google, разбира се, защото аз нямам как да изтегля през Google Play или по някакъв начин. Защото, както казах, играта е изтрита. Така, значи. Ей това нещо. После ще се види. Още един такъв. Теодоре, знаеш за какво ще говоря. Митю Пе... Той е един от старите ми хора, които правих видеа. И сега гледаш ли? Правя това и сега ще му върна повече, отколкото ще му атакува. Почти познах. Казах почти. Той ми взе 31, аз му върнах 27. Дали да го направя и това. Добре. Така, сега. Нека какво прави. Прави тази анимация и сега. 1, 2, 3, 4. Има и 5, но умря. И станах трето ниво. В принцип са 5, но просто го бях оставил на по-малко, отколкото трябва. Няма значение. Но все още си мисля дали съм изтеглил стара версия, въпреки че едното е доста старо. Ще го видим като отключа лодката, което няма да е това видео. Така, плюс 300. Тя ще ни трябва да е по-късно. Така, за какво трябва това? Мога да го натискам, и натискам, докато накрая не се щупи. И това нещо просто ми дава полезни материали, които май ще ми трябва сега, като отключа печката. Ами, в принцип за сега да, но понякога се рестартирала наново. Тоест има и случаи, когато просто така, изведнъж се става ново. Да. Да, но пак взема нещо. Ти да видиш алфа прасето, което няма да го снимам, защото първо, много усилия да стигна до 25-та пещера. Второ, не ми се снима толкова много. Четвърто, ще снимам докато взема 5-то яйце. Да. Но няма да минавам пещерите. Те са по-дълги и от... И аз не знам какво са по-дълги. Така, то се доста защо ли? Защото се мисли за себе си. И го изоставиха. И накрая... И той просто взе иде. Това и истина. Така, явно няма да вземем сега... Котела. Его. Това е последната преди да взема първото яйце. Защото това нещо сега ще ми трябва. За да... Ко беше? За да се направя полушанки, които да ме дигат живота. Но не мисля, че ми потрябват на такъв добър играч като мен на такава игра.
I don't know. Никаква идея. At least I don't have... Поне аз нямам skill issues. Щях да започна... Буквално почти 2 звезди. Моля. Не. После ще го правя. Следователно никога. Брат, по навик щях да започна да говоря на английски. Защото не знаеш, че ние винаги си говорим на английски по някаква причина. Да. Така, отключихме магическия котел. Прави добри, т.е. нали, полезни болшанки. Които да ни помагат и са вкусни. Сега ще накара да отидем и да го проверим. Какво прави? Нищо, че аз знам, защото играя още 1 месец след като излязла играта. Да, много време съм играл. Така, айде сега да се направим малко и да ходим за финалната битка. Какво е? Това са хилващи неща, после ще станат различен цвят и по-различно. Така, последна битка, защото не искам да става прекалено дълго. Последна битка. И ще им първото яйце. О, майко. Буквално преди играта да бъде нали, актуализирана, имаше как, ако се върнеш на старо ниво, още в началото, не бяха ли много повече от това? Още в началото всичките пилета ти стават веднагически на 20, т.е. прасета ти стават на 20 ниво, докато ти още си на 3-то. Това не е много добре. Ама това го оправиха в следващия апдейти. Актуализации. Как е набит кричка Леблора? Това ме гаделичка с перо и моето се сли. Това взима damage. И даже ми сваля и от чилито. Виж сега как ще е напълнено. Не, почти. И сега как се свали. Чао. Добре, казах чао. Как умират? Това е рейдж чили, това не е година чили. Рейдж чили. О, не. Искам да го кажа. Митю 5! Така, ето 5. Сега ще стана 5. И 3 от 5. Много лесно. Да не говорим последната битка за тази серия, колко ще бъде трудна, то не го харесвам изобщо. Ти даже и не знаеш кой е. Знам от филма. О, не! Добре, явно ще се наложи да го използвам. Да, това, което прави дига ми живота. Да. Сега ти ще става ръчката, че те споръчка човек. Просто казвам Ама после трябва да ти пусна видео как се висъщава прасето. Това чудо е отвратително. Го принтпорки. Чуди се, че стара го е, че сме тука. И вика тос. И сега ще го направи дебел. Не го помня чак толкова дебел. Колко живот има? 422, 3 пъти по 13 и не може да взема повече от 31. Не е голяма работа. Време е. Юзле. Напълно безполезно. Дайте. И то... Ох, това заболя. Не, той просто спал на бомбички.
които ако се активират на 2 рунда и ако не ги убием до тези следващите 2 рунда, те ни сервяват лицето. И то се изключително кора. Ха! Така, какво правят те? Това са бомбички, които ако не ги убием до 2 рунда, ни експлодират лицето и ни ударят по 13. И ни бият по 13. Самоубийца в защита. И сме ниво 4. Ако беше предишна актуализация, щях да съм още ниво 2. Сега ще ме накара да използвам от тия Friendship Essence, който го видя по-рано, за да мога да направя наново и да взема честа. Но не винаги гарантирам, че от първия път след това ще го взем. И той реве, защото е победен. И ни вземаме първото яйце! Има още 4, които трябва да вземаме. Да, моля. Теодора, стига. Така, и стоим отгоре на квота. И вземем първото яйце. И тук се активира. 1 от 5. И след това ми се досва. Защо? Сега прави изключително дългия начин, че да стигне до тази кола. Като му е просто и така. Но той просто, но явно играта има други планове, като ни показва през какво ще минем, преди да вземем първото яйце. И то се тръгва с машинката. И не се подигра. И ние сме щастливи. И ставаме ниво 4. И получихме 100 стотинки. И колата не се унищожава. Не, още се унищожава се. И да. Сега ще вземем Guardian. И няма да игра следваща. Да, забравих, че явно не е чак толкова. Не, това е доста старо. Всъщност не е чак толкова старо. Има ги тия каски, когато увеличиха цените. Но няма значение. Сега няма да се мъча да го правя. Какво отключих тук? Да, календара. Не! Вай! Не. Това... Не. Това не е нещо, което си мисля. Така, бързо обясняване. Първите тия награди, т.е. от всяко начало на седмицата, са по няколко стотинки. Просто така стотинки. На вторника са тия. Т.е. различни материали, които ще ни помагат. Третата седмица са. Това е нещо, което се използва за евенти, които няма. Това нещо да ни маха, негативните ефекти, което не може да бъде направено, само да бъде купено, разбира се. Това ни дава повече експириенс. Така че да се дигаме по-бързо. Това е доста кораво. Това убива всички на един път. А това е като това. Нека започнем с следващия ден. Това нещо. На златната машинка, която още не съм отключил, ще отключа в следващия епизод, ми дава 3 пъти повече шанс да не се падне легендарен айтъм. Това не знам какво е. Това просто намаля оферти. В точното. Това е 5 пъти повече шанса да не се падне. А това просто ми дава легендарен айтъм. Тия са есенциите, които използваме за битките, така че да получаваме честовете. Тия са, ако искаме да направим легендарните айтъми. Тия вече са най-хубавите. Това са златни стотинки, които използваме за златната тази машинка. За да, за да...
прасета какво? Това исках да проверя дали го има. Защото това преди го нямаше това. Но после го добавиха по някаква причина, защото пари. Май. Да. Добре, набързо да спирам, че... Да. Аха. Ами, ти не искаш ли да кажеш нещо? Да питаш някой въпрос? Тоест това. Това нещо ги има на различни места из карта, например, ей тук има. И насам, още където не съм отключил. И ей тук има едно. И ей тук също има. Еми, кой знае. Добре? Да, хубаво. Довиждане, ще се видим в друго видео. Ай, ще кажеш нещо? Чай. Чао.